Елате с нас до Червената скала. До нея може да стигнете по 3 основни маршрута. От центъра на Смолян, през каньона на водопадите или района на Смолянските езера. А ние с нашите приятели от Смолян Adventures се качихме с техните отевета от района на езерата. В приятна компания с музика, легенди и интересни истории за Родопите. Повече информация за тях ще оставя в описанието. Возихме се до началото на пътеката. Паркираме и продължаваме пеш по нея. Навсякъде имаше поставени табели, така че със сигурност няма как да се объркате. Тук е важно да добавя, че имаше стръмни участъци, но в групата ни имаше и малки деца, които успешно се справиха с целия маршрут. Цялата разходка отнема около 2 часа и половина-3 в зависимост от темпото ви. От върха се разкрива невероятна гледка към Смолянските езера, Кула Снежанка и Орфееви скали. Легендата разказва, че през 16 век група местни християни били принудени да приемат исляма. Вместо да се откажат от вярата си, те избрали да се хвърлят в пропаста и кръвта им обагрила скалата в червено. И от тогава тя носи името Червената скала. Според други пък името идва от наситения червеникъв цвят, който скалата придобива при изгрев слънце. За още такива видеа ни последвайте!